стига! Еме, той е от дека преди час ги пусна някъде, той е от някъде. И от дека. Ще, брат, те даже летят с мене. Абе, не, той отиде преди да вказва чанда, бе. А, стига, ще удара в колата. А, сега къде, че не познават колата. Левски? А, високото. Не им гледа, бе. Стойчик, познали ги Стойкичи? Ами той има работа, аз тръгвам нагоре. Аз мога да срещна, ако ти боря сега си звън. Кой път? Дай, не съм връщаме.